Господин Димитров, по мнението за матча, чуем. Ми открит матч, според мен е така двоостър, с положение пред едната и другата врата. Като цяло, според така моето скромно мнение, първото по време беше равностойно, докато при второто по време нашия отбор стоеше по-добре на терена, диктуваше събитията, имаше териториално игро на надмощие и положение, което за голямо съжаление не успяхме да реализираме. Давам го, може би, на липсата на шанс, но в определени моменти, може би, на липсата на самочувствие и увереност пред гола, което не успяхме да реализираме усилията си. Това е. Ако трябва да съжалявам, мисля, че нашия отбор трябва да съжалява повече, да загуби две точки. Със сигурност не е по-лош матч той с Левски, но въпреки това преди седмица спечелихте, не сте не успяхте. Проблема не е просто реализацията на днешния матч. Видяхте ситуацията на Макута, което много ме е трудно да си повярвам, че мога да се изтървява там, но трябва да оценим по достоинство, разбира се, играта на техния вратар, който не случайно днес беше така и най-добрият футболист на матча. Има ли напрежение в футболиста, тъй като след първи двубой, победа срещу Левски, може би вече има по-големи очаквания към Берое? Сигурно има така, но всеки един футболист трябва да свикне да работи в напрежение. Няма лесни мачове, няма. Аз съм убеден, че и останалите мачове, които ни предстоят, противниците по същия начин ще се затварят, ще играят така дисциплинирано, компактно в защита и трябва да намерим решенията на тези въпроси. Мога рано още само два кръга се минали, но изгледа, че първенството ще бъде много равностойно тази година. Да, и това е моето мнение. Така си мисля, че поне по резултатите, които през първи и втори кръг минаха и даже по игровото поведение на отборите, смятам, че ще бъде много равностойно тази година в лигата. Готов ли е Берое тогава за борба за тройката? Вярно, само са два кръга, но все пак. Е много далече да коментирам. Те първа започна шампионата, още много срещи има да се разиграят. Ще се опитам и казах, във всеки един матч ще гоним максимум. Колко ще успеем вече, Борис ще покаже. Какво се случва с Кукула? Тази седмица вече го очакваме на 100% да пристигне. Надявам се да е в добро състояние, за да може да помогне на нашия отбор. С Перниш, каква е ситуацията? Там имам проблеми с дисковата херния и не знам, там най-вече докторите могат да кажат точно неговото състояние. Ми търсиме варианти. Как виждате, търсиме варианти, чакаме Кукула, търсиме варианти още в нападение да усилим нашата вариативност, нашата мощ, но много е трудно да се намира, да ви казах, свободни агенти с определени такива параметри, които ние имаме. Не е много лесно. Берое винаги играе по-емоционален начин. Ще може ли отбор да играе с хладен там? Ми излизаме с нагласите, самочувствие да го печелим този матч. Да казах, излизаме с такава настройка. Надявам се да имаме този път шанс и късмета, който този матч липсваше. Yeah.